Опитваш ли се винаги да си най-добрата, да знаеш всичко, да помагаш на всички и никога да не грешиш? Сякаш постоянно се състезаваш с някого, но си много уморена. Ако не спреш това състезание, ще се преумориш. Ще даваш, докато накрая не остане нищо за теб самата. Аз бях отличничката, която искаше всички да я харесват, но бях тъжна. Години по-късно разбрах, че съм най-силна, когато съм просто себе си, дори и да не съм перфектна. Дори когато си позволявам да поискам подкрепа и съдействие, понеже ми е трудно да се справя сама. Когато не правя нещата, за да отговоря на нечии очаквания, защото аз го усещам и чувствам за мен. Защото аз избирам за мен, а не защото трябва. Истинската ти сила не е в това да си най-добрата. Тя е в това да си най-истинската. Тя е когато ти си автентична и хората ти обичат повече. Ти се чувстваш по-лека. Без усилия можеш да бъдеш себе си. Истинската женска сила е в нежността, мекотата и лекотата. И ако усещаш, че това е твоят път и искаш да се присъединиш към нашето женско пространство, остави в коментар истинска и ще ти изпратя детайли.